Търговията с черни и цветни метали направи редица хора богати. Но времената, в които по пунктовете се изкупуваха ЖП релси, пътни знаци, мантинели, капаци на шахти и какво ли още не, което струва повече пари, вече са история. Всеки клиент вече е стриктно контролиран, а пунктовете под видеонаблюдение. За това как се случваха нещата в сферата, говорим в Темида днес. Предаването на отпадъци от черни и цветни метали вече става само с декларация за произход. Това ще става само на лицензираните площадки или чрез кампании за разделно събиране на отпадъци от домакинствата, организирани от кметовете на общини. При това безвъзмезно. Това гласят текстове от Закона за управление на отпадъците, които съвсем наскоро парламента дебатира. Предаването и приемането на отпадъци от черни и цветни метали, които нямат битов характер, да се извършва само при наличие на сертификат за произход и въз основа на сключен договор. Тези думи касаят всички кабели и електропроводници, релси, знаци, метални капаци от шахти, части от улично осветление или водонапоителни системи и съоръжения, както и на металосъдържащи паметници на културата. Нов момент е, че Министерството на околната среда и водите поема разрешителните във връзка с отпадъците от черни и цветни метали. Кражбите на такъв тип отпадъци ще намалеят, но ще се увеличи броят на незаконните площадки за скрап, алармират от Асоциацията по рециклиране. Много от фирмите няма да могат да отговорят на новите законови изисквания и ще продължат да работят в сивия сектор. Очаква се техният брой да достигне 700-800. От друга страна, статистиката очаква намаление на кражбите на черни и цветни метали с още 50 на 100. През 2011 спрямо 2010, след първите поправки на закона, кражбите са намалели наполовина. За първите месеци на тази година наказателните постановления, наложени на фирми, търгуващи с метали, са три пъти по-малко в сравнение с същия период на миналата. Краденият скрап е за около 15 милиона лева годишно, изчисляват от бранша. Той се насочва основно към нелицензираните пунктове. Много се краде на гара Подуяне край София, на която влаковете престояват, защото е разпределителна. Никой не иска да застрахова превоза, защото рискът е 100%. Металите се изхвърлят от вагоните и по време на превоза в нискоскоростните участъци. В Темида днес търсим мнението на полицията. Доскоро при търговията с отпадъци от черни и цветни метали се предаваха в пунктовете и се изкупуваха вещи и предмети, които са предмет на кражба. Както предишния закон, така и вече влезли в сила, взеха доста сериозни мерки по отношение на намаляване на този проблем от гледна точка на това физическите лица да предават отпадъци от черни и цветни метали, за които могат да представят документ за собственост, както и това, че те не могат да предават отпадъци от черни и цветни метали, които са части от железопътна инфраструктура, от кабели, от всякакъв вид, от електропреносната система или от кабелната мрежа на страната, шахти, части от водопроводни инсталации и други от този тип, подробно са описани в закона. И това ограничи до голяма степен извършването на подобни престъпления, имайки предвид справките, които ние регулярно получаваме, отбелязваме положителна реакция по отношение на престъплението от този вид, имайки предвид взетите мерки от страна на закона. Въведено е и 24-часово видеонаблюдение, като записите се пазят в рамките на една година, т.е. може да бъде проверено на конкретна дата, в конкретен час, кой е бил в този пункт, какво е предал. Има ли кой да ги гледа? Когато е необходимо да се извърши проверка по конкретен случай, служителите от МВР отиват и изискват по установения ред записа от конкретната дата и час, това им се предоставя. Стопанската камера също сметна, че новите текстове не решават сериозни проблеми пред оползотворяването на отпадъците. Идеята за безвъзмездно предаване от черни и цветни метали на домакинства е порочна практика и в нея няма икономическа логика, твърди бранша. Полицията обаче не може да знае дали във всеки от действащите в момента над 1000 площадки за изкупуване на черни и цветни метали работи системата за видеонаблюдение. Само преди година тези места са били около 2400. Всички обаче са длъжни да я имат. Във всеки пункт трябва да има и знаци, които да предупреждават за видеонаблюдението. Ничев е категоричен, че не може до всеки пункт да има полицай. Ако има до всеки пункт полицай, това означава, че трябва да има и до всеки жилищен блок, до всеки вход, до всяка къща. Това е практически невъзможно.
а собствениците на пунктовете са длъжни да имат 24-часово видеонаблюдение, при това поставено в едномесечен срок от получаване на разрешение за старт на дейността. Записите трябва да се пазят цяла година заради случаите, когато трябва да бъдат проследени нарушения и да се спазват съответните процедури. Проверките срещу нелегалния бизнес не спират. Около София най-често нарушителите са Фихтиман и Самоков. При една от инспекциите съвсем наскоро бяха намерени черни и цветни метали на терен около 800 квадратни метра във Вакарел. Дейността се извършвала без необходимите разрешителни, имотът не отговарял на изискванията на закона, а и бил в непосредствена близост до жилищни блокове. Същите нарушения имало и в село Райово край Самоков. Теренът е на площ с 8 декара. Липсвали необходимите лицензии и документи. На инспектирана площадка, собственост на 61-годишен мъж, пък МВР открива 4 тона скрап. Други 14 тона са намерени в още два пункта. Проверките се извършват в две посоки. Икономическа полиция по отношение на документалната част, документите необходими за функционирането на една такава площадка. От страна криминална полиция се проверява дали са на лице вещи, които биха могли да бъдат да са обект на престъпление, инкриминирани вещи. Тази част от нашата работа, линията по работа на черни и цветни метали, може да се каже, че постига добри резултати и не е с размерите, които беше преди 2 години. До голяма степен мога да кажа, че са постигнати добри резултати и проблемите там са ограничени. Струва ми се, че взетите мерки чрез специализирани полицейски операции, чрез конкретни проверки на конкретни пунктове или по-масови проверки в по-голям мащаб са дали своя резултат. И имайки предвид съществените промени в законите за управление на отпадъците, закона за управление на отпадъците, настоящия, който влезе в сила, и предишния, от който най-важните неща, свързани с работата на МВР, са запазени, мисля, че дадоха своето отражение и положителен ефект. Почти наполовина са намалели кражбите в сектора на телекомуникациите от началото на годината в резултат на въведените рестриктивни мерки за изкупуването на черни и цветни метали. Като цяло обаче се увеличават кражбите и тревожната тенденция ще ескалира все повече, прогнозират от Българската асоциация по рециклиране и от Асоциацията на рециклиращата индустрия. От бранша изразиха готовност за общи действия с МВР и контролните органи срещу незаконните площадки за изкупуване на скрап, така че да се намалят кражбите и незаконните пунктове. Според представителите на бизнеса трябва да се подпише меморандум с правителството, който да уреди начина на работа в бранша. С приетите към момента рестрикции в закона, площадките ще останат между 600 и 800, което не е добре нито за бизнеса, нито за природата в България. От отпадналите поне половината ще работят незаконно, няма да плащат данъци, осигуровки и ще дават по-висока цена за изкупуване. През миналата година през сивия сектор са минали 5 на 100 от обема скрап, в бъдеще процентът ще е 20, което ще е около 400 милиона лева. Нелицензираните пунктове у нас винаги са били между 300 и 500, но с новите законови промени има още 600 нови, които увеличават кражбите, алармираха от бранша. Според представителите на бизнеса, стоката се реализира в незаконни лиарни, които в страната са около 70, чрез незаконен износ или се узаконява чрез някоя лицензирана площадка. Полицията обаче не анализира какъв точно е профилът на масовия крадец. Би могло да се каже, че разликата в сравнение с преди година и половина или две е значителна и в момента работата в тези площадки за изкупуване на черни и цветни метали е предимно с не толкова с физически лица, колкото с юридически или еднолични търговци, т.е. хора, които по законно установения ред извършват, продават или съответно приемат отпадъци от черни и цветни метали. До тук в теми да видяхте и чухте само за една част от проблема с черните и цветни метали, проверките и заловените нарушители. Най-интересното обаче предстои след минути. Днес в теми да говорим за проблема с черните и цветни метали, проверките и заловените нарушители. Следва и по-интересната част от разговора. В момента в България работят около 1750 площадки за изкупуване на черни и цветни метали. Част от тях не са пререгистрирани, както изисква законът.
През миналата година площадките за изкупуване били 2372, а за санитарен минимум се счита цифрата около 1000-1200. От есента на миналата година са закрити около 500 площадки за събиране на скрап от черни и цветни метали. През последните 20 години бизнесът с отпадъци се е увеличил 10 пъти. Полицията обаче отказва да борави с думи като картел или мафия. Признава за организираност. При нашата работа са били установявани организирани групи, които се занимават с кражби на черни и цветни метали, които след това се предават в пунктове с цел придобиване на финансова печалба. Но като цялостна картина, да кажем, че това е един картел, смятам, че няма такива данни. Имало е групи, които виждат в цената на черните и цветни метали достатъчно примамлива цел, за да извършват кражби и да реализират финансова печалба. Но не бих могъл да кажа, че като цяло това е било някакъв голям картел, обхващаш страната или някакви отделни части от страната. Като говорите за печалба, всъщност какви доходи генерират точно тази престъпност? Не разполагаме с такава статистика, но бих могъл да ви отговоря. Конкретната ни работа по линия на кражбите е доказване, разкриване на престъпленията, доказване и документиране на престъпната дейност на лица или групи. Не бих могъл да отговоря. Основните източници на краден скрап са електропреносната система и БТК, предприятията, желязото във вагоните, домовете на гражданите, складовете на фирмите и търговските злоупотреби. От различни асоциации предлага да се въведе тотална забрана за купуване на скрап от гражданите, за да се повиши наказателната отговорност и извършване на търговската дейност без лиценз. Друго предложение е да се лимитира количеството на метални отпадъци на физическо лице, над което да се носи отговорност. От бранша предлагат още да се проверяват всички площадки, не само лицензираните и не от районните управления по местонахождение. Специалистите се надяват да се намали наполовина изискването за банкова гаранция от 50 000 лева на площадка, която бизнесът трябва да плаща. Обещание за това е получено от Екоминистерството. Но както всичко останало, и този бизнес се променял с времето. Тенденциите са различни, особено през погледа на МВР. Най-сериозните проблеми във връзка с кражбите на черни и цветни метали са от края на 90-те години до около края на 2008-2009 година. Тогава вече започват да влизат в сила промените в закона за управление на отпадъците тогавашния, промените, които са и в сегашния, но конкретна година не бих могъл да кажа без статистически данни, но това е периода, в който имаше най-големи възможности за лавиране между различните закони и различните наредби, които уреждаха тази работа. Сега се опитваме да разберем дали е било възможно с течение на времето тази статистика да изглеждала по друг начин. Имало ли е вариант процесите да се повлияят или е липсала воля за това? Отговорите от всички запознати с проблема са различни, както и от този на полицията. Това са били въпроси, които би трябвало да се решават на законодателно ниво. Аз не бих могъл да дам оценка на това, защо един закон е прият през еди коя си година, а не примерно 10 години по-рано, или защо тогава действащия закон по някакъв начин не обхваща всички възможности и вратички за нарушения. Не бих могъл да отговоря. Вероятно е могло да бъде направено нещо по-рано, но вероятно пък е имало и по-важни неща за страната. Не бих могъл да отговоря. Това са законите и решава и приема законодателя. В момента? Нека да видим как работи току-що влезли в сила закон. Тогава, едва тогава, след известен период от време, може да мислим дали нещо не работи както трябва и дали има нужда от промяна. Оптимист ли сте? Аз съм оптимист, да. Смятам, че въведените промени, безкасовото плащане на сделките, това, че физически лица не могат да предават отпадък от черни и цветни метали, освен ако не е с битов характер, това, че е въведена забрана за предаване на отпадъци, които са част от електрическата система, кабелната мрежа, железопътния състав, инфраструктура и така нататък, освен ако не са предадени от лице, което има сертификат от институцията, от която произлиза този отпадък.
това са фактори, които ограничават до голяма степен проблемите в тази сфера. Разследващи признават, че престъпниците винаги намират начин поне за кратко да заобиколят закона. Българите се оказват доста изобретателни и за никого не е очудващо, че постоянно се измислят нови и нови приеми, като се търсят вратички в законите. Питаме дали и този път след поредните поправки за закона ще има такива, които ще се опитват да вършат престъпления и дали полицията ще научи новите тактики. Това ни е работа. Ще се бориме с всички възможни сили и средства, разрешени и позволени от закона. Надявам се, че тези промени, за които току-що споменах, ще бъдат едно основно оръжие, което ще помага на МВР в борбата с този вид престъпления. Един от най-ефикасните начини за превенция е високата санкция. Колкото по-дълбоко се бърка в джоба на някого, толкова смисълът от наказанието е по-голям. Респектът също. Сега санкциите не са малки. Струва ми се, че към настоящия момент сумите са значителни. За физическо лице между 1400 и 4000 лева при повторно нарушение вече се увеличава двойно 2800 до 8000 лева. Мисля, че това за човек, който е отишъл да предава отпадъци от черни и цветни метали в един пункт е много сериозна сума и смятам, че за момента това е достатъчно високо ниво на глоби. В работата си всеки има интересни случаи, които винаги помни. Връщаме лентата назад и търсим най-запомнящите се, онези, които се открояват. С особена мисъл и изобретателност. Мога да кажа, че ме впечатли много един случай миналата година, при който областната дирекция на МВР в град Плевен разкрие съвместно с областната дирекция на Велико Търново, работиха и разкриха една сериозна група извършители на кражби на черни цветни метали. Това беше една много сериозна, голяма операция. Постигнаха успех. Лица, криминално проявени с прояви в миналото, бяха установени, бяха задържани. За мен в последно време това е, може би, от гледна точка на криминална линия на работа, беше една много добра операция. Разговорът ще ми да продължава с още коментари по новите текстове в закона. Физически лица, минавайки от някъде, оглеждайки се, няма никой наоколо да дръпнем тук 20 метра кабел. Те няма какво да правят с това кабел. Не биха могли да го предадат. В края на срещата разговорът постепенно става по-непринуден. Реалните примери и възможностите в живота. Ще има след 2 години пунктове, т.е. площадки, на които хората, когато искат да се освободят от своите отпадъци, отиват и ги предават. Верно, това ще бъде без заплащане, но целта от един хладилник какво може да вземете? Какво може да вземете? Той вътре повечето е пластмаса и стериопор. Колко има? 200-300 грама медни тръбички. Един предполагаем крадец колко стари хладилника трябва да намери или да отнеме от чужди дворове за един ден, за да изкара, примерно, да преде 2 кг мед, за да вземе 16 или 17 лева. Намаляването на броя на пунктовете прави разстоянията между тях по-големи. Тоест тези хора, които носят в турби на гръб или с каруци, за тях тия разстояния стават много по-големи, до голяма степен непреодолими и до голяма степен има много по-голяма вероятност да бъдат проверени дори от случайен патрул, защото пресичат много по-голяма част от територията на града и голям град, малък село. Това редуциране на пунктовете също е от голяма значение. Кажем едно парче кабел или половин релса, няма как да бъде битов отпадък. Почти 60% от българите не са съгласни да предават металните си отпадъци безвъзмездно. Това сочат резултатите от национално представително социологическо проучване. Да предават металните си отпадъци без заплащане са съгласни 34% от запитаните, а 10% не могат да преценят. Над 2/3 и близо 78% от българите не са запознати с законодателните промени, които предвиждат да не се плаща срещу предаването на метални отпадъци. Ако бъдат премахнати тези пунктове от някои населени места, над половината от хората или 53% ще изхвърлят този тип отпадъци в или до кофите с битов боклук, сочи изследването. Още 1/4 от хората са склонни да ги извозват до определените за това места. Разстоянието, на което биха превозвали сами металните си отпадъци, за да ги предадат безвъзмездно, е не по-голямо от 5 км.
Над 40% от българите категорично заявяват, че не биха извозили металните си отпадъци, за да ги предадат безвъзмездно. Почти половината от българите смятат, че населените места няма да станат по-чисти, ако предаването на металните отпадъци се извършва безвъзмездно. Останалите смятат, че населените места ще станат по-чисти, а 9% не могат да преценят как това ще се отрази на чистотата на градовете.